на път. Няма той какво ти да го мъкнат. Той ще се мътне вътре. Ще се мътиш? Да. Сега може да правиш. Без знаци може ли да правиш без знаци? Зависи той, а той какво той... Аз ще спермозовит. Трябва да го целиш в дясно, там, горе. На къде се прави без знаци, тя кажи? На къде Да, трябва да. да хвърлиш? Го пълниш. Колко пъти трябва да се пълне? То зависи дали той ще ваш, той ще риба. Бе фърнен при шеп. Да, ще го хвърли. Стопатка. Ти 7-8 ги правиш изведнъж. След матч. И ще веднага той фаща. Фаща? Да. Само докато да го дъхне. Дене пак Самата някой... миризма. Дене някой пък пълнат. Да, ще почнал. Малки сперми. Ти хвърляш я. Як? При шепа. Ама само ден... Само ден... Ама всичкото ми остава вътре, или? Ама на колко седа вътре? Няма, той после... Какво само си капи, бе? Само си капи. А пет път мастите и да вземат дълго настъпче, значи това няма празник. Не. Студена мастика, на кристали. Абе и да е топа и да е студена, това няма. Я виж там, виж там димите. Това няма... Сезона на димите. Това няма празник. И те аз ще башна с нимат. Ако искаш да правиш деца, как ще се работи? Абе да не Да. Чунет правим, чунет. ти като го настъпче вътре край. Оставаш. Аз ще киса. Бурам, чика. Стига, не ме закача сега. С тебе ме бягат, че... Само така Аз ще на главата, гледай. Не, именно. Не на главата. Много главо е, много главо. Главата се подува, брат. Дърват! Аз ще има закача. Ба, мамо и ба. Айде, стой го малко. Само билите си. Дай. Ама за нас негърка. На пута. Тя не С какво се занимава? Не. Малко ти разбира. Какво вика? А да, Който Те викат друго. Дай газа. Ай, кара. Отдолу, аз ще червен. Тук черната перла, Добро, така е отдолу. Нали се чуете? Ама то само чудик не бъде. Червен дали, защото. Там трябва да имаш новайки патрон. Стол. Че той има човека. Тук и аз ще топче. Топче, имаш топчета, не искам. Колко са, че? 4 топчета. 4 топчета. Тони, Четири топчета. Букас бе, еди се ли влез? Ето е Лукас, Сани англичан. I love you. I'm very, very well, I love you. Мале, сега чак на английската Бе, закара. еди се ли? Виж кой. Come with me, come. Come with me. No. Come with me, come. No. Come. Но, I have пасворд, money. Виката да нещо. Money. А я представя, че аз ще останали му. Не оттам Я бъде диг добре. Срамувал се. Бе, деремо на Ани ще пасъньо. Паспорт. Към че нямаш паспорт, ще го изкарам. Да вземи за Англия. С самолет. Бе, аз чекам, аз ще казвам, Я няма. питай какво ще го прави в Англия. Какво ще го правиш в Англия? I don't speak. Те разбира ли? I don't speak. Ама на такъв език говори. език на английски? Чак се, какво ще го Тя не може да учи блендите. Ти не да ще разбираш му. Ватио махен. I want you in England and you home, bike, car, work, job. Викаш, ще ти намери работа, кола там, професия. Само стерта, да, без друго нищо. Аз ще пъта, я не ми... Ама окъс лети не е дамарда, станови с ден ще еди. Ще се паравам, че казвам. Мале, аз да имам такъв късмет. Money. Дамарла. Дамарлият. Може да бива. Той ми се обади днес. Аз ще стопкава, дали? Аз ще приговаря. Дали ще го изтърпи? Зависи, защо кой ще може да го вкара. Няма. Ама сега се окръца на нас, барджак, ти ми ли? Но. Не е нас бар. Дай. Дай се върши. Аз ще играчки.
Черни пишки, черни. Не знаеш, А той моята... кученцето как обича саламчето? Аз ще моето мато. Сменя цвета. Да. Аз ще котиш Хамелеон? отдела. Каишка има ли каишка? На сянка като застане как става? Аз го пускам те на... Свобода. Да. Диша си. Да. Диша ли? То само съм надолу стои главата. Колкото го галиш, то повече се надолу. После не мога да го скараш, ако станете. Еми, ще го държа вътре. Викаш, после това с обратна захапка. Цял ден може да стои. Цял ден? Цял ден може да седи. Как? То ще стане като някой питка. Кебе. Като тиква. Кабак. Да. Ще го вкана вътре да се стои. И после като го сканам да се гали. Като кот. Да. Да се гали, аз ще да се радва. Да зариба, няма. А той не... Аз ще път ме сдъгава, човек. Гумата го спука наистина. Аз ще да го прави, де. Имаш Що не ли предупреди човек? Абе, C200. За секунда. Сега да го правиш, сега да го скажеш, да го правиш. Човека има инструменти, има всичко. Баланс може ли да правиш? Как? Как? Въртиш гумата ли? Абе, ще върта да чумпи той малко. Стои край. Рим сега зариба, няма и А сега. Той сега, ти можеш да стои. Айде, наистина. Ама ти не знаеш ли някои места, дето? Някой палалеми парламент. Брда. Нерде брата. Ако мръсно, тъй къде. Осама. Ама дуал съм от тук на той. Сметището. Ама не сметището. Драгомирово ли? Къде беше? Драгомирово. Там фре малко стои. Ама дето, аз ето тук би кнурка от човек. Пустенурка. Аз ето тук кай кава. Аз ще чекарим. Макарата голяма ли бе твоята? Ивал Копали ще има човек. Силката с... Ама бели, аз ще кава кнурка, гели кава, не бели. Макарата голяма ли? Макарата голяма ли? Тук някакъв пендара направи. Абе, бе, напълно, аз ще дели, ама, аз ще наше. Не си ли го използвал за пепелник? Не, хиба съм го, аз ще пепелник. Виж сега, Мари, кой знае пак нещо, веро, тук те и кирийката и край. А? Иде, зята как е? Наси. Питай. Зя. Ти му говори на испански, бе. Ти ми бону изтер. Обуни стерва. Абе, бис. Човек и само арборджа. А виж ко вика, хареса ли? Още бил, еле. Иска да те докара на Англия. Тя обича матовите такива хора, матовите машини. Вика, какво ще й правиш? Вика, че не може да Къде я отиваш? ставиш. Не. Ще напомпи гумата. Ще бъсне една. Какво ще я направиш? Яй кажи. Какво ще й правиш? Любопитна е. Сега се базикаш се. Ала. Сериозно? Няма, да не си мисля, че нещо се подиграваме. Аме. Питай нещо да не си мисли там. For you together. Together for you. For me. For me. Може да натъпиш. Ще го натъпкам как? Не сега, не. Половин час, един час. Сега съм. Само аз ще Да. Ежи мам, жена. Ама нас бърджак с октора, ги взема да... Не, там бе. Спортър си хода. Спортър си хода. Ама ти къде ще го... На ВК-то шахтата. Защо там ще го тъпиш? Кязо, взем базън, а ще гътен билеси. А ще ябзъм, ще гътен, ще курбан билеси. Ще му базън, ще гътен. А ще както и ще първи. Когато видях миналото, те ще О, миналият път е там. Значи ти там си ходил? Чакай, ти го кай отарва кай вътре. Ма чакай, че да някой тенна черта стои дълготава, да пе някой ще пилиш. Много столен да има твоята муцуна. Ти много обичаш Класика. Някой джам. Той да ти прави секс, той на пъта празне веднага. Най-първо. Лижи му газа. Да, Леко. отзад. Как се Паковка. С кака мазилка ще правиш паковка? Не, напус с.
с сурватка. C200. Да, на пълна всички, аз ще видя, аз ще кушета. Дупките така. С сперма, сперма, гъста сперма. Да, шеф. Да, Данон. На баба мляко. Ама сега има ново мляко, на дядо мляко. Ама тук на дядо. Прах Ария. Прах. Аз ще бекнете си. Белява дрехите от него. Че става ти петна. Петната само да се напике. Петната само спермата. И брам, ти момиче и той иска. Ронки, може ли да правиш питат? Вие закачам малкото. Ронки, може ли да правиш питат? Иска да се направи е там. Само ето и момиче има рожден. Какво ще е подарък? Ще купиш подарък. Няма жалоба. Някой такива топите. Ще купим ти парфюм 25 лети. И 55 сти. Българска роза. Да. Ама как български? Гайска топки, бе, деца да иска друго. Ой, стерваш, каже. Иска роза, цвети да я купиш. Розичко от Тунес. Да, иска роза. Донес роза. Ще взема ти номер, какво да правиш? Червена ли си? От панаира. А отивай хала да кажеш, какво искаш още? Вземе, как? Ти къде вземеш, да не? Да го вземеш. Нали трябва той да е чистица? Трябва да Ти я къде пише. вземеш, Ама не, у нас песента ти чистите. Нали трябва да се уважават? Как, ай? Като се уважавам, който Не, ай. Кой да ни уважава? Виж, момичето пита, какво ще ми пожелаеш? ще живот и здраве. Да. Щастие, Ето е. щастие и сапа. Сапа не. Ма чакай, цапа, това е щастие. дръжка. Нали? На числата дръжка. Спрягната тока. Да трап. Точно да свалят. Няма се върти, да вземем парите, цяло си умера, ако трябва да отиде. Айде, за риба. свари. Няма се върти, аз ще да вземем си парите. Аз ще върти. Се бавиш много. Банане, Няма. браво, банане. Освен ако не пак утре. Пред мен такова. О, еска. Виж, доста престрастия. Бу,